протеста за мен е един начин да намеря други хора, които не са съгласни от това, което става в страната, да изразя някаква гражданска позиция, като това е едно много широко понятие. И може би е добре да вмъкна, че аз дълго време, от 89-та година имах една неприязан към масовките. Едва на този протест започнах да виждам, че има определени обществени динамики, които се случват. Искам и се да участвам в това. За мен успехите на този протест трябва да се разграничат по времето до 4 септември, когато се върнаха на работа народните представители, заработиха институциите, и след това, защото според мен са различни качествено. Най-важните успехи бяха преди това. Протестът успя да координира много различни хора, да насочи една обществена енергия в определена посока. След това протестът успя да се запази в едно активно ядро, въпреки че имаше голям отлив на хора, което е нормално естествено за активния сезон. На хората, които не идват на площада, на хората, които не участват активно в протеста и не разбират причините за него, не бих казал нищо конкретно. Бих поддържал някакъв контакт с тях, защото ние сме хора, нормално е да имаме своите съмнения, също ги имам. Но на хората, които биха искали да са на площада и нямат тази възможност, бих казал, че може да се протестира не само на площада. И протестът не е само викове оставка, не е само негативизъм, има много повече неща, които могат да се реализират. Дори е добре да не е само на площада. След оставката има неща, които биха могли да се случат по инерцията на момента, съвсем спонтанно, но със сигурност протестното движение, като по това разбирам не протестна мрежа и не някаква организация, спонтанно възникналия протест на 14 юни, трябва да намери някакъв начин да информира партийния формат, тъй като той сам по себе си е надпартиен, обединил е много различни хора, да се постигне някакъв обществен консенсус и да се набележат общи цели. Това дори трябва да стане преди оставката. Оставката не бива да ни заварва без някакви конкретни цели извън нея. Към институциите в България и към личности, които ги представляват, за момента има много занижено, даже отрицателно доверие, абсолютно недоверие. Това се дължи, това е много тревожен факт и според мен се дължи както на това, че с институциите беше злоупотребявано за лични интереси, така и с това, че поначало българин, ако изобщо може да се обобщава по този начин, средният българин е недоверчив по принцип и то към институциите. Той винаги е свикнал институциите да са от другата страна на барикадата, да не им се доверява, всички са маскари, каквото и да се случи, нищо няма да се промени. И този злокачествен, изключително неприятен български българско недоверие, съмнение във всичко, е автогол. Има едно много, няма да се разпростирам надълго, има едно понятие, което мен изключително много ме дразни, това е понятието наказателен вот. Когато се гласува наказателно, примерно за НДСВ след СДС или за БСП след НДСВ, кого наказа българина, той наказа себе си. Най-голямата глупост, която измисли политическото мислене на гражданствено ниво, беше точно фразата наказателен вот, т.е. Отново опират нещата до отговорността, до това, че ние имаме някаква роля, която ако не бъде изиграна коректно, нещата се провалят. Това, което според мен трябва да се промени в България, което аз не харесвам, а за да не го харесвам в обществото, сигурно не го харесвам и в себе си, е понижена или напълно отсъстваща отговорност към ставащото около нас. Ние сме свикнали да мислим обществените събития като зададени отгоре, а всъщност огромна част от това, което се случва, зависи от нас самите. Имаме обществени аномалии, защото сме допуснали да се случат, защото ние не сме направили нещо, не сме взели някакво решение, не сме на мястото си. И за това отговорността за мен е най-важна. Личната отговорност, която всеки трябва да осъзнае. Аз виждам в очите на хората колко неприятно им е понякога това, дори на семейно, на битово равнище, да ги конфронтираш с такъв въпрос. Но ако не започнем оттам, няма да стигнем до никъде и винаги ще има лешояри, които да се възползват от това, че не сме на мястото си.